Здравейте, приятели! Днес имам страхотен повод да направя това видео, защото бях на един от любимите ми филми, в любимите ми жанри. Става въпрос за Убийствен пъзел 10. Мнозина от вас сигурно знаят, че този уикенд е голямата премиера на 10-та част от франчайза на така наречения поджанр Torture Porn. Тези, които не знаят какво значи това, всъщност Torture Porn представлява да гледаме филми, в които има много кърваво насилие, натурално насилие над хора, така че за някой от вас може следващите кадри да не са достатъчно подходящи, така че слагам едно предупреждение, че филмът задължително има ограничение от 18 годишна възраст. Подчертавам, ужас, и също слагам тук един голям лозунг, в който да ви предупредя, че няма да има спойлери, така че спокойно тези, които се интересуват от ужасите, интересуват се от Убийствен пъзел, искат да научат нещо повече за голямата премиера този уикенд, могат да продължат да гледат спокойно, тъй като няма да издавам абсолютно нищо от сюжета, но със сигурност имам какво да кажа за Убийствен пъзел 10, така че останете следващите минути с мен. На първо място ми се иска да обърна внимание на най-важният човек в целия франчайз, а именно Тобин Бел. Това човекът, без който днес нямаше изобщо никой може би да знае какво е Убийствен пъзел, нямаше да има такъв франчайз. Ясно е, че кукличката, така зловеща, която неговият персонаж създава във франчайза, е най-емблематична, но гласа, който през цялото време потиска участниците в тези извратени игри, а именно на Тобин Бел. Така че този човек, можем тук вече да кажем официално, той се завръща в франчайза след няколко много неуспешни опита на предходни създатели, които дали той не е искал да участва, дали те не са го искали в филма, това няма как да знаем, няма как да сме сигурни, но тук той се завръща, така че смело можем да кажем, че феновете на франчайза със сигурност ще са доволни от това, което ще видят, любимият им персонаж, пъзелът се завръща и той в случая ще изиграе, може би, една от най-личните си игри със своите тестови събджекти, така да кажем, така че имайте предвид, че тук ролята му е доста голяма, през цялото време почти е на екран и съм сигурен, че ще ви хареса това, което ще видите от него. Друго голямо завръщане прави още една от любимките в Убийствен пъзел, а именно Шони Смит. Тук вече са малко със смесени чувства, защото да, тя изигра невероятна роля в първите няколко филма, тя беше така в основата на някои от най-драматичните моменти, но тук вече се вижда, че сякаш възрастта й е дошла малко в повече, самата актриса е поостаряла, дали малко и грима е спомогнал за това, но Шони Смит определено вече се вижда, че е към края на своята кариера в този тип филми, желая само успех във всичко друго, което се занимава, но като че ли в Убийствен пъзел 10 трябва да е последната поява в този образ, макар че тук няма да издам нещо прекалено невероятно, най-вероятно ще има и продължение на филма, и няма да изненада, ако я видим отново да изиграе ролята на Аманда, но моето лично мнение за нея е, че просто трябва да се ориентира вече към друг жанр, тъй като онази агресивна красота от по-младите години отиваше много на този стил. Тук в случая тя е малко по-скоро изглежда като един по-озрял и мъдър човек, нещо, което не отива на много изтерзаната душа, която има Аманда, но въпреки всичко е много приятно да я видим отново на големия екран. Със сигурност феновете на франчайза ще останат доволни, че я виждат, тя има своята роля във филма и се вижда горе-долу тук ето нещо, което е момент да издам. Убийствен пъзел 10 се явява в времевата линия между първия и втория, някъде там като събития, така че Аманда все още е жива, все още и пъзел е жив и виждаме някои събития, които така се напасват доста добре в цялата времева линия, която представлява Убийствен пъзел. Влизам сега малко в сюжета, това, което мога да издам всъщност и то се да разбира и от трейлера, който малко по-късно ще ви покажа. В случая става въпрос за един период от живота на Джон Кремър, в който той се опитва до последно да спаси живота си, тъй като всички добре знаем, той е болен от рак на мозъка и иска да намери изход от цялата ситуация, в която е изпаднал, макар и да продължава своето дело с това да наказва или по-скоро да дава шанс за изкупление на хората, които влизат в неговите игри. В случая той се пренася в съседно Мексико, съседно на щатите Мексико, където получава една така последна надежда, че някой може да го изцери от тази болест, която ще съкрати живота му с толкова много години.
Той попада, нали, така, влиза в една много неприятна схема, в която бива измамен от група хора, които се представят за лекари, чудотворци, които с едва не с магическа пръчка лекуват хора в последен стадий на своите ракови заболявания. Така че това тук мога да издам. Няма да влизам вече в детайли как и какво се случва, защото е много ключова част от историята да видите, особено в първата част от филма. Тук е момента да кажа, че той е разделен на две части горе-долу условно. В първата част на филма ще видите едно надграждане над историята, където ще има по-малко съществени действия, но там се изграждат мотивите на главния герой, на главния злодей, антагониста в случая на Джон Креймър. И в случая той има няколко души, които, така да кажем, му навредяват много и едва ли не си заслужават съдбата, която ще последва в последствие. Така че останалата част от каста има любопитни персонажи, като Шиньове Макоди Лънг, тя е, нали, така, една от водещите фигури, Рената Вака. Няма да ги изброяваме всички, има доста така хора, които едва ли не си просят да влязат в игрите на пъзела. И смело мога да кажа, че част от тях се справят доста добре в ролята на жертва, колкото и парадоксално това да звучи, но със сигурност ще изпитате удоволствие от игрите, в които те биват карани. И ето сега мисля, че дойде и момента да ви покажа трейлера и да направим един бърз коментар за него. The cancer is still spreading. I'm afraid there's nothing else we can do. There is one person who might be able to help. Our program is a two-pronged treatment outside Mexico City. The results have been stunning. She saved my life. You're in very good hands with us. After that, what happens then? Your whole life happens then. John Kramer. According to these scans, the tumor was never removed. How much time do I have? Months, at best. I still have a lot of work that needs to be done. Hello, everyone. It's time to play a game. You all pretended to cure me, but what I have planned for each of you is very real. Peace came upon me. No light, no sound. The only thing I have not provided is your anesthetic. But trust me, you will want to remain alert. Out of all the men to cheat, you picked John Kramer? Please, don't hesitate. Place a big enough piece of your cerebral tissue into the glass enzyme tank. This will save your life. So sleep, silent don't you see? This is not retribution. It's a reawakening. Live or die. The choice is yours. Това, което всъщност видяхме, една известна част от него вече ви преразказах в началото на моето видео, но да влезем в още малко детайли. Всъщност виждаме, че Джон вече е изправен пред един доста личен казус. През останалото време в голяма част от другите филми виждаме хора, които биват вкарани в игрите му посредством други свои грехове. Но в тази конкретна ситуация тези хора правят най-лошата грешка в живота си, а именно да прецакат пъзела, да прецакат Джон Креймър, и те си плащат съответно за това с цената на мъчения, които сами си причинят, само и само да могат да оцелеят. Нищо по-различно от предходните убийствени пъзели, така че и тук сюжетът е запазен, така че заклетите фенове на франчайза ще останат доволни от видяното. Така че определено насладете се пред този уикенд на двучасовия филм, който ви предстои. Със сигурност ще видите нещо, ще видите неща, които със сигурност ще ви харесат.
Ето, че сега идваме в частта, където аз давам своята критика и ще се постарая да дам обективната си оценка за видяното на убийствен пъзел 10. Изпитах доста голямо колебание преди да започна това видео, дали да му дам оценка 7 или 8, повече клонях към 8, така като седнах, като поразсъдих и определено да си припомних някои моменти, които не ми допаднаха във филма и мога да кажа, че оценката вече си отива на твърда седмица, 7 от 10 давам за него, макар че към момента предполагам, виждате, 7,2 е оценката, която му дават в IMDb потребителите. По традиция за ужасите, тази оценка, и не само за ужасите, тя се свива, ще се свива следващите седмици и горе-долу филма ще се задържи някъде между 6 и 8 и 7, така че оценката ми ще бъде почти като на масата от хората, които ще я гледат. Да обясня защо. По принцип, в самото начало, убийствен пъзел, първият, там заложи на много здрава логика и не случайно първият филм не се вчита толкова за ужас, колкото за криминална драма, в която вече убийствата са показани по малко по-естествен начин. Именно това беше там драматичното, да видим не само криминалната част, но и да видим и вече злодеите как извършват своите престъпления. Впоследствие вече филма се разви до там, че почти изцяло гледахме насилие, нещо, което на мен лично ми допада много, тъй като винаги съм си признал, че съм огромен почитател на торчър порно под жанра, тук да припомним вече да използваме малко терминология. Така че в този филм има вече малко е отишъл в тази крайност. Да, има много насилие, много кръв, много така брутални моменти и логиката на моменти започва да куца. Най-хубавото в случая е, че пъзела има много пряка роля в случващото се на големия екран и това помага така за натурализма, за естественото движение на събитията и се получава един ефект, който човек вярва, че тези неща, които гледа, те са напълно възможни. Не говорим тук само за капаните, говорим до събитията, които преди това принуждават Джон Креймър да въвлече тези хора в своя социален експеримент. Така че, да, именно там ми куцаха някои неща. Края не е типичния край, с който съм свикнал в франчайза. Обичайно винаги има едно надграждане, в което изведнъж всичко се разкрива пред очите ни. Да, направен е този опит, но в случая не е най-добрия от предходните вече 10 филма. Но въпреки това мога да кажа, че Убийствен пъзел 10 попада някъде в около топ 3, топ 4 на най-добрите части от франчайза, тъй като се нагледахме през годините на някои тотални бузи, като да вземем за пример последния опит, където видяхме какво да беше спиралата или някакво такова беше заглавието, излизаше изобщо извън рамката, това беше абсолютен кошмар, така че Убийствен пъзел 10 минава по-скоро в графата на успешните продължения и със сигурност би го препоръчал на всеки един почитател на ужасите, но на по-заклетите фенове на ужасите. Който не е фен на франчайза, няма смисъл да ходи, защото съм убеден, че няма да му хареса, тъй като ще му влезе много остро, така да се изразя. С бруталните моменти, с капаните, човек малко ще се поставя едва ли не на мястото на жертвите и няма да му е толкова приятно, няма да е изключено и да има хора, които напускат киносалоните. Нещо, което великият Алфред Хичкок пък винаги е приветствал като най-добрата оценка за неговите продукции. В този случай Кевин Граутер едва ли ще се радва, тъй като в ерата на социалните мрежи всеки може да изкаже своето мнение. И ако има такива хора, които напускат киносалона, те веднага ще се штракнат на селфи и ще кажат, това не ни харесва. Така че бих искал да го препоръчам. Убийствен пъзел е филм строго за фенове, особено за зората на този франчайз. Надявам се, че и вие на вас ще ви хареса толкова колкото на мен. Надявам се дори и още повече, тъй като виждате, че все пак не дадох максимална оценка. Но тук вече мога да изкарам един генерален извод за цялата 2023 година. Виждаме едно възраждане на хорър жанра, защото вече се появиха няколко заглавия, предстои да излязат още такива до края на годината, които не само имат добър потенциал, но и се реализират доста добре, така че доста съм доволен от 2023 година как се развива по отношение на ужасите. Но от друга страна, нагледах се и на доста глупости в последните месеци, така че може и да се е получил този баланс, когато човек се разочарова много и получи нещо малко, едно зрънце добрина в живота си, той така е въодушевен. В моята ситуация най-вероятно е така. И въпреки това, Убийствен пъзел 10 препоръчвам, не мога да дам 2 палеца, давам 1 палец нагоре и който иска може този уикенд да отиде да му се наслади на големия екран.